Един български учен, професор Лъчезар Филипов, влезе в класация на британски вестник, в която класация срещаме имената на известния световен учен Стивен Хокинс, Михаил Горбачов и не само. Джимми Картер, Роналд Рейган. Това е класация на вярващите в НЛО според едни заглавия, според други в извънземни. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Кога разбрахте за тази класация и изобщо приятно ли ви стана, че влизате в класация? Неделя вечер ми се обадиха от Италия, където аз бях на една конференция в Флоренция на Италианското филологично общество. Ми казах, Лъчезаре, разбрали, че си класиран там. Приятно ми е, защото, вижте, това, което се случи с мене последните 2 години в България, бях низвергнат от всякакви позиции, които има, и моите колеги се срамуват от това, че се занимавам с и признавам съществуването и пропагандирам наличието на извънземен разум. Ми беше малко така странно, защото последните 2 години аз по частна инициатива участвам в много конференции в Кембридж, в Страсбург, в Флоренция. Бяхте нарочени тук, така ли? Да, между прочим, тук дори ми се беше казано, че трябва да се отрека от тези понятия, защото съм срамял българската наука. И Българската академия на науките? Да, беше приписано, че БАН се занимава с тия работи и виждате, че БАН в момента е в много странна такава сложна позиция. За голямо съжаление, българската държава в последните 20 години, вместо да изгражда обществото и образованието и науката, всячески се стреми да го затрие. Вие обаче получихте ли някакво обяснение от вашите колеги, защо срамите? Вижте, това е... Казват, че дали си луд или гений, зависи средата, в която работиш. Значи, на времето Лобачевски в изостанала Русия бил обявен за луд. В същото време Риман, който създава нелинейната геометрия в напреднала Европа, е признат за гений. Така че се получи някакъв анахронизъм. Значи моите работи, аз съм в момента ръководител на един голям проект, свързан с житните кръгове световен, в който участват Франция, Канада, Германия, Холандия. Бях помолен да го поема този проект в Флоренция и сега ще го докладвам в Сан Марино, когато ще се състои 19-ти световен конгрес по уфология, и също така развитието на този проект ще бъде докладан и в юли месец в Санкт-Петербург, където ще се проведе конференция по СЕТИ в Русия под егидата на Международната астрономическа федерация. Виждате, че се занимават организации със световен авторитет. Така е, имената са много авторитетни. Кажете, кое ви дава основание да вярвате в извънземни? Питам го абсолютно сериозно, въпреки че това обикновено наистина е обект на някаква подигравка, но сме респектирани от имената, които са в класацията. Вижте, значи има 2 варианта. Или ги няма, или ги има. Да. Вие сте избрали да вярвате, че ги има. Ако ги няма, тежко ни и горко на нашата цивилизация. Защото ние с нашата технология, с нашата наука сме закопчани за тая нещастна планета, която до 150-200 години ще свърши ресурса си. Тоест, ние нямаме друг изход, освен да изчезнем. Ако ги има, това означава, че има друг вариант. Значи, има начин в тая вселена да се решат проблемите. Защото ние в момента, това, което забелязват, не знам дали хората се замислят, но преди 50 години, сега 50 години се навършат от Гагарин, през 50 години космическите изследвания стартират рязко в развитието си. Изведнъж започва драстично намаляване, драстично забавяне на изследванията, драстично свиване на финансирането за научни изследвания. Защо? Защото в крайна сметка ние разбираме, че ние в момента сме в една задънена улица в науката. А от друга страна, тези, които дават пари, не искат да има нови знания, защото трябва да се финансират. И наличието на извънземен разум означава, че има други алтернативи. Не на празно Стивен Хокинг, който аз го познавам лично. Пари, казвате, да, това са пари. Това е развитие на човечеството. Значи Стивен Хокинг неколкократно е бил в Москва, когато аз бях студент и докторант, при моя ръководител Зелдович, аз го познавам лично. А с Мартин Рис, който е шеф на Кралското общество астрономическо, той е бил 2 пъти в България на симпозиуми, които сме организирали в България. Президент на Британското кралско научно дружество. Точно така. Значи той е един от хората, които се занимават с черни дупки, с които аз се занимавам. Какво си казвате с тях? Стивен Хокинг се обявен... Вижте, Мартин Рис в Кембридж... Това е най-умният жив човек на планетата. Значи Стивен малко или много, аз не споделям неговото виждане, че ние трябва да си траеме и не трябва да се показваме, че съществуваме, защото, вижте, това е менталитета на слабите.
Значи ние в момента имаме менталитета, че едва ли не, ако те дойдат и те са пълни от нас, те ще ни бият и ще ни рециклират, ще ни ликвидират. Той е казал така, че трябва да ги избягва човечеството, отколкото да търси контакт с тях. И да ги изследва. Него почти със сигурност. Значи да, аз съм привърженик на обратната. Значи в момента се разработва един така наречен проект METI, значи има SETI, контакт с извънземни, Search, търсене, и METI е меседжинг, т.е. изпращане съобщение. Значи, 86-та година, когато за първ път от Аресибо беше изстрелян такъв сигнал, ние разбрахме, че по-добре да чукнем на вратата и да кажем, ние сме тук и ние нещо разбираме. Това е... Ние преди малко видяхме кадри от филма на Боби Лазаров, който направи едно такова голямо изследване с помощта на учени за появата им, за това виждали ли сме ги. Има ли научни доказателства, че някой някога е видял и е разбрал това, което е видял, какво е точно? Значи ние в момента имаме много наблюдателни данни. Имаме доста натрупан материал. За голямо съжаление, като доказателство, като контакт, все още няма обявен реално. Отговор на съобщенията няма. Лошото е другото, че години наред, по странни стечения на обстоятелствата, тая информация от правителствата е крита. Например? Аз мога да ви кажа един случай, който моят ръководител Желдович ми разказа. Значи, 1942 година на Сталинград, когато е битката около Сталинград, се появява НЛО. Доклада се на Сталин, Сталин премълчава. Нали? Това е казано на моя ръководител от Каральов. 1947 година Сталин вика Каральов. И му казва, ето ти тук 4-5 папки му дава и го затваря в една стая за 3 дена да направи анализ. Това, което е било събрано за НЛО-тата. След 3 дена Каральов излиза и казва, това е изключително интересна технология, не е опасна за нас в момента, но ние не сме запознати с това нещо. От този момент цялата тая папка, цялата тая документация отива в КГБ. Същото е с Розвелт. Розвелт, след като пада чинията, всичко се поема от ФБР и всичко се засекретява. Кажете ни за тази чиния. В Розвелт попада летящ обект, който се разпръсква, с който дори е имало, нали, там остатъци от някакви тела и така нататък. Хората не са знали какво е. Материалите, от които са изработени, са непонятни за нас. И в един момент, до 2-3 дена се говори, нали, че това е тяло, което не е... Кога става това? 57. Може ли пак отново колегите да пуснат кадрите от филма на Боби Лазаров, където той събра всъщност доказателства, включително различни хора са снимали обекти, които не е ясно какви са, а в последствие и науката не може да докаже какви са. Вижте, там има един много особени неща. Значи, в Италия докладваха италиански колеги и канадски колеги, че тези НЛО-та не излучват светлина, т.е. не може да се снима спектър. Т.е. като се снима, не може да се разбере от това, което в момента виждаме, може би е някаква оптична измама или нещо друго, така ли? Сега. Но италианците и канадците, особено италианците, са разработили една технология, която се използва в момента в американските военноморски сили. Това е за локализиране на тяло, което ако се движи и създава турбулентност от въздуха, се локализира, без да излъчва светлина. Значи, италианците го разработват, за да ловят чинии. Италианското правителство, което финансира до някъде тая разработка, не успява да го внедри в италианските в Италия, и колегите го предлагат на американците. Американците го внедряват при търсенето на подводници. Значи подводницата, когато се движи в океана, но не работи двигател, тя само се движи и създава турбулентност. И това тяло... Това е начин за засичане. Мога ли само един такъв въпрос да ви задам? Казахте в момента, че ръководите един международен проект около изследване на така наречените кръгове, житни кръгове. Да. Става ли ясно защо периодично някъде по света се появяват такива житни кръгове? Някой си прави шега с нас? Или има доказателства, че те са следствие от някаква дейност на извънземен разум? Значи, в продължение на това, което казах преди малко, значи в момента се плащат много големи средства на групи хора, които да фалшифицират тези житни кръгове. Това е създаването на така наречен информационен шум, за да може тази информация да не се възприема сериозно. Кой има интерес да потулва истините? Тези, които трябва да дадат средства, ако ние имаме доказателство, че се съществува извънземен разум, това означава, че има други алтернативи на нашето технологично развитие. Тоест има други информационни полета, има друга технология, има друг начин за предвижване в Вселената. Просто бизнес. Тоест, разбирате,
предпочита се ние в момента да консумираме това, което ние е на земята, за да могат тези, които печелят пари, да могат да си ги натрупват. Бизнес, така. казвате. Защото ако ние, например, имаме достъп до чистата енергия, космическата енергия, значи не трябва да забравяме нефта, въглищата и другите. Аз знам заради нефта и въглищата какво става в света. Значи, що се касае за житните кръгове? Значи, житните кръгове са много сложно нещо, което искам да ви кажа, че значи, това, което се докладва последните 4-5 години, и това, което аз съм се занимавал, и това, което може би предизвика и назначаването ми за ръководител на този проект, значи, житният кръг, истинския, е причупен на 15-20 см от височината от земята и се образува едно такова коляно, като артритните заболявания при хората и при животните. Едно такова издуване. Но вътре има силно изменение на нано ниво. Тоест, веществото не е преварено, не е изпечено, защото житният кръг продължава, т.е. житото продължава да расте. Може да го предизвика. Това значи, ние мислихме, че това е нещо, което е свързано с нашите микровълнови печки, т.е. така наречените... Такъв принцип. Такъв принцип. Но значи, това означава, че вътре тъканта трябва да бъде изгорена. Но тя не е изгорена. Значи, това, което аз изказах и в Страсбург, и в Флоренция като хипотеза, значи, тези, които го рисуват, ние не знаем кои са. Значи, те владеят някакво информационно, някакво поле, което те някак си са разбрали, че то вреди на нашата биологична структура. И затова те ни пращат този сигнал, но най-безопасно го рисуват на тия житни полета, защото ако попадне, може би, върху нас, върху животните, ще ни изпече. Тоест нещо ще стане, нещо ще ни увреди. Кажете само с едно изречение. Едгар Мичел, бившия астронавт от НАСА, който през 2009 е обявил, че има извънземни. Това човек е стъпил с Апол 14. Също е в тази класа. Значи, вижте, аз не познавам Едвард, но аз познавам Бъс Олдрин, който стъпи на Луната, втория човек, който също ми каза, че въпреки че те са подписвали декларации, те са чувствали непрекъснато ментално присъствие около себе си. Значи, вие знаете, че програмата Сатурн Аполо, много странно, когато останаха 4 или 5 екипажа, не си спомням точно, и бяха похарчени около 4 милиарда долара, значи всичкото ровери, кораби и така нататък, и всичкото е подготвено, и изведнъж се изправя шефа на НАСА и казва: ние загубихме интерес в Луната. Тоест, някакъв алогизъм. А самия... И с това приключваме. Значи самия първи космонавт, късал на Луната, питайки го руснаците на една такава пиянска компания: кажи сега, какво е станало там? Да. И той така през рамо казва: и ние сме подписвали декларации. Благодарим много за този интересен разговор. Професор Лъчезар Филипов беше гост в нашото студио, след като преди 2 дни влезе на световна класация, в които присъстват световни учени, които твърдят, че има извънземни и ги изследват. Но с това приключваме за днес. Тема, на която няма да намерим отговор в рамките на предаването със сигурност, дори и утре, когато ви чакаме в 7 без 15, да се събудите с нас.